Днеска ще си продължим продължението на Майнкрафт. Как звучи само? Сега ще видите какво съм си открил. Как да намеря? Diamond Match, Kirk и другите бутни. Iron. Там. И той е път, като миналия път, и знаете какво направих, това беше много тъпо. Искам жестка жълта вълна. Ами бях направил... те пъти се поставят ли да нали? Да. Бях забрал да почвам да снимам. Не искам да напасвам той. Аз имам да имам. Абе, седа. Да, това ми пише на класно се чакам. Абонирам, бата. Стил, какво ми даваше, бе? Стил ли даваше това? Да, чакай, че сега правя нещо. На кое бе? Що не ми се качваш? Това му Стил какво прави, бе? Освен да за книги. Абе. Нещо в крафтинг тейбъл може това да се направи. На книга. С перо и това. Трябва да си пусна. Не бе. Не бе. Включване. Кога се запомня? Да. Така ли да ходим за кла? Да, чакай. Ето, България. Не, бе, да. Ще ми е на български всичко, защото така ще ми е по-добре. Ще ми е по-добре, в принцип съм свикнал на български. Не трябва. Аз така никога няма да угодня. А как се прави гъбена супа? Там ти от двата вида гъби. И какво? И правиш купа. Как? Като от дърво правиш като кофата, но се получават 4. Знаеш. Да му се не види. Добре бе, как става? Гледай като се не кажа. Колко мастило не ми трябва, това по-затвуни. Аз поимам от двата вида гъби, бе. Така. И сега ако не стане, просто ти бием. Четири купове. Четири купи. И какво трябва да направя? И как да направя гъбената супа? Да ми се сети. Да се сетих. Слагам купи тук, гъбите отгоре. Отчасти ти се много добре обясни как да направя гъбената супа. Нали знаеш? Нали са 3 нагоре квадратчета? Да. Отдолу слагаш купата, после единия вид гъби, после другия вид гъби отгоре. Да, чакай малко направи. Човек. Те ми даваха 4 купи. Да, така на всеки дават. Ама взех 3. Искам да ги изпитам супи. Знаеш какво си първо? Човек, защо не мога толкова дълго време да угоднея? Не знам. Да не е някакъв бък. Тиква!
в кеф. Даже 2, 3, 4, 5. Чак тук поставя. Те тук, докато горе на 6, 7, 8 дини, човек. 9 дини. Такива тикни. Какви дини ма горе. Човек. От тия тикни какво може да са? Да. Дани, Кажи бе. мисля да си лягам. И за какво? Не знам. Матите параси. Много рано е. Нали уж докато щяхме да снимаме клипове. Добре, на какво друго? Аре на CS. Добре, снимам. Ама кога ще правим епизодите? Интересно. Сега? Сега? Аре, сега. Май? Аре. Правих си секвенс на нея. Я дай на сървър, дето е с един живот. Аз го Това нямам. бях аз, айде бай.